Знаеш ли, че вече можеш да правиш незабавни Blink P2P преводи по мобилен номер? Лесно е. Ето как. Избери превод по мобилен номер от бутон Плащания или от бутона за лесен достъп до преводи. Избери левова сметка, от която да получаваш пари, изпратени към твоя мобилен номер. Запознай се с информацията за услугата. Ако си съгласен с условията, можеш да активираш услугата. Можеш да го направиш с един клик върху контакта. Посочи левова сметка, от която искаш да направиш превода. Добави желаната сума и основание за превод. Всичко, което остава, е да подпишеш превода от екрана за проверка. Готово!